Така, това беше на преварата в хит номер 19. Сега вече 20. Колегите, предполагам, ще ни ги покаже участниците. Също в най-високото ниво, ето Еркик за първи коридор. Повисеен във втори, Паул Тико в трети и Ярослав Допирчук в четвърти. Мисля, че го няма. Панайотис Корфиатис вчера не се яви. Не. Остап Франки в пети, Елхени Кантур в шести, Иво Иванов в седми, Владимир Хрищенко в осми, Андриан Георгиев в девети и Дориан Пазекаш в десети. Интересни имена, да видим кои ще се появят и дали ще запълнят всички коридори. Какви са ти очакванията тук за тази серия? Както и в предишния, всичко ще е доста тежко за атлетите. Очаквам... Секунда. Очаква в трети коридор състезателя да се справи доста добре. От нашите представители в серията, Иво Иванов и Андриан Георгиев. Иво Иванов е треньор в Бургас и съсобственик на залата, която се занимава с кросфит там. Андриан Георгиев е състезател на кросфит Варна, на организаторите на събитието. И чакаме началото на серията, да видим какво ще ни представят атлетите. Пак да повторим комплекса, 15 калории на ербайка, 5 обръщания на 50 кг топка през рамо, 15 калории гребане на тренажер, 10 пръсти към лоста, коремна преса или толсто бар, както се нарича на английски в нашия език, и 15 клека схвърлена топка към мишена или low ball shots в нашия език, така са известни упражненията. Първият кръг се засича отделен резултат на комплекса, т.е. времето, за което са завършили атлетите, се засича и спрямо времето, което са дали, състезателите получават класиране. Останалата част от тренировката, 18 минутна, се засичат повторенията, които са направили атлетите за 18-те минути, които работят. Виждам, че инструктажа също е важен в момента, в началото. Ако има някакви доуточнения за състезателите... Абсолютно, всяко упражнение си има... Макар че всички много добре знаят упражненията. Е, това са най-така... Как пак казвам, най-подготвените атлети имат най-голям опит сред всички и при тях няма ясни неща, просто може би има указания съдия атлет как да си комуникират. Основно това се обсъжда на такъв тип състезания между в тези дивизии. Предполагам, че и в Лодив също седите помагат така, както тук на състезателите, да, с вода, с съвети. С каквото може не е забранено. Да помагам. Не е забранено. Не е задължително, не е забранено. Все пак сме хора, трябва да си помагаме. И когато видиш среща, че състезателите се борят, както ви казах по-рано, в трети коридор състезателя очаквам да даде доста силен резултат на тренировка. Виждаме, че върти колелото най-добре от всички. Така, отбелязваме, че е в четвърти коридор. И както видяхте, стигна първи до топката. Точно така, отново го няма, Панайотис. Гръка, да, той пропуска състезанието. В шести коридор украинец, мисля, че състезателя също се справя доста добре с топката. Какви сте прогнози за спринта? Кой според теб ще трети спечели бонус? Трети коридор ще... Според мен трети коридор ще спечели комплекса. Първият кръг, останалите кръгове вече не мога да прогнозирам. Също зависи от... По-важното е тази бонус точка. Ярослав Допирчук вече е здраво на тренажера. Доста здраво. Виждаме, че състезателя гребе здраво на гръб. Седми коридор също е на тренажер. Иво Иванов. Иво Иванов е, както казахме, състезателя на Бургас. Той е собственик и треньор в залата по кросфит в Бургас. Поздравление за него. Както виждаме, толсто барите вече в трети коридор. Единствен е на лоста. Абсолютно. И това е голяма разлика. Това са 5-6 повторения, които няма как да бъдат наваксани според мен. Обаче виждам как с периферното си зрение следи за пенец. Точно така, наблюдава състезателите. За него е много важно да завърши първи в серията, което ще го изведе доста напред като точки в класирането, но виждаме, че има малък проблем с low ball shot-овете. Мисля, че един опит няма да бъде зачетен. Да. Специално борето мина там да каже на, да
подкрепи съдията да го накара да кляка по-дълбоко поради причината, че състезателят... Да, да не забравяме този клек, който така, може би не ми прави впечатление на зрителите, но също усложнява задачата. Задължителното изискване при всеки вид клек, без значение дали си с штанга или топка, е сгъвката на таза, т.е. ингвиналната. Ето го, да, финишира, че доста добро време, мисля, Мисля, че това е първото време до момента от двете серии. И ги виждаме, че няма нужда от почивка и директно се скачва на колелото да кара. Което, според моите прогнози, състезателят е доста добре. Основен фаворит, да. Тренировки. Да се върнем на клека. Задължителното изискване на стандарта за клека е нивото на таза да падне под паралела на коляното. Тоест да се получи остър ъгъл в коляното и таза. Ако състезателите не изпълняват това нещо, ще бъде зачетено за ново реп и повторението, което е направено, няма да бъде зачетено. И ще бъде на състезателя, ще бъде задължен да повтори повторението, за да бъде, за да премине към следващите движения. Губи време, да, и енергия. И усилие, най-вече усилие. Един клек не отнема време, но усилие доста. А самото изхвърляне на топката, да използваш изправното си... Основно краката и таза. Ръцете работят основно за насочването на топката. Вече като се натрупва мора в краката, могат да помагат и с раменете, но силните атлети никога не си ползват ръцете за лоубол. Разбрахме за мъртва топка. В началото е лесно, не със сила, но вече колкото става по-тежка тя и последствие трябва да използваш гърба си най-вече, за да преметнеш. Да. Както и при тежката топка, по-добрият вариант е техниката, която те... трябва да използваш краката си винаги. Краката са големите мускули на тялото, силните мускули на тялото. Гърба винаги се уморява по-бързо от краката. Хората сме създадени да стоим на два крака, затова са ни по-силни краката. Генетично и еволюционно сме развити по този начин, да си използваме краката, а не ръцете. Се виждаме отново, да, седателя в третия коридор. Ярослав Допирчук. С лекота си е така прехвърлято. Както виждаме, не се поти обилно, това значи, че е доста така... Условията не го затрудняват особено. Я виждаме в... Пети коридор, Остап Франкив също вече е... На втория си кръг на топката точно така. Позастигна го като че не? Ами това, което наблюдаваме цял ден е, че състезателите, които печелят първия кръг и първата част на комплекса, обикновено не завършват първи във втората част. Поради факта, че си вложили много в първата част. Но явно пък се заслужава риска да спечелиш тази точка бонус. Ами ако си първи, да. Ако ще спечелиш първо място на комплекса... Но то не се знае, да. Си заслужава, така или иначе, за всички е еднакво тежко след това. Голяма разлика не би могло да се получи във втората част. Ако си първи във първата част и 15-ти във втората, това са ти 16 наказателни точки от два ивента, което е доста добре като... Но едно да си 10-ти е по-лошия вариант. Така че всички искат да вземат тази една точка в първата част на комплекса. Като че ли слънцето се смели малко на това част? Да, което е доста добре за тях. Появиха се малко облаци. Макар че настилката е доста нагрята и на самата арена е доста по-топло, отколкото извън нея. Да, виждаме, върху толкова барите се работи, не прекъсва, което на мен и работи в много бавен ритъм, това значи, че има възможност да диша и да работи спокойно. Което означава, че пулса му не е прекалено висок и може да работи по-продължително време без да спира. Кратка почивка преди да захване топката и започва. Обърнете внимание съдята. Да. Дали го наблюдава? Следи клека. Точно така. Може да кляка още малко атлета, има какво да си желай като стандарт, но изпълнява. Мисля, че тук съдите са стриктни, пускат... Съдите са доста добри, те са вече доста опитни хора, четвърта година правят това състезание, има нови съдии, които виждам, но повечето са опитни от миналата и по-миналата година, познаваме се вече лично с всички и като направиш нещо 3-4 пъти, вече ставаш доста опитен. Знаеш как да наблюдаваш самото упражнение. Това също е важно, да има добре подготвени съдии, така да са на ниво. Всъщност не повечето. Всички съдии тук са сертифицирани кросфит съдии. Всички са карали курс за това нещо. Както и в нашето състезание, задължителното изискване на нашите съдии е да изкарат курса за кросфит джъдж. А канат ли наши съдии на големи международни ивенти в Европа? Ема, не съм много запознат с това. Мисля, че от София Десислава Ангелова на Димитър Ангелов, съпругата, е изходила да съдейства на международни събития.
не съм много сигурен, но с нея съм си говорил доста пъти и тя иска да така, има голямо желание да се развива в тази насока като съдя. Така, в другите спортове по принцип канят много известни личности на семинари, които да популяризират спорта, обаче разбрах, че при вас това е доста скъпо да поканеш една звезда от световна величина. Явно си имате рекламни договори. Ние още нямаме семинари тук. Да. Да си кажем честно. Ние ходим българите по семинари, за да се учим и да слушаме как се развива спорта и как трябва да се развива спорта. Но на този етап не сме имали семинар в България. Може и това да се случи скоро време, не знам, нямам идея. Може би по-важното е, че вече на забелязват и така сме на картата, както се развива. Определено сме на картата, да. Макар че отскоро се развива. Скоро. Имаме състезатели, които се занимават вече 5-6 години с спорта, което не е малко като време. Отскоро има предвид с водещите страни там и с щатите. Да, ние имаме и доста... А какви са квалификациите да стигнеш до световните кросфит игри? Ами, повечето зрители не знаят, че Open, CrossFit Open, това всъщност е отвореното онлайн състезание за абсолютно целия свят. А тази година имаше около 500 000 души, които участваха на това състезание. Как се случва това? За 5 седмици. Всяка седмица излиза... Къде се проведе? Не, това е онлайн състезание. Онлайн състезание. Всяка седмица излиза тренировка с зададени стандарти. Да, има ли, което е най-голямата цел като олимпиада в другите спортове? Да, в Калифорния, в Мадисън, Калифорния тази година състезанието. Това са кросфит игрите. Миналата година беше пак в Мадисън, Калифорния. Първите 10 години бяха в Карсън. Игрите оттам решиха да ги преместят в друг град, което... Нямам идея дали е било позитивно или не, те си знаят. Може би като основатели държат да се останат там. Да си... Задължително ще са там. Кросфит игрите винаги ще бъдат там в щатите, в Калифорния. Но правото да стигнеш до тях се получава или като първите 20 класирани от Опана, от Кросфит Опана, се класират по право и всеки национален шампион от тази година, правилника е такъв, всеки национален шампион получава право да участва на кросфит игрите. Предишни години трябваше да се мине през още един кръг регионални игри. Света беше разделен на 7 региона, които в всеки регион се отделяха. За всеки регион се класираха 4 състезатели и вече на регионални игри всеки първите петима от всеки регион отиваха на игри. Имаше само 40 финалисти на кросфит игрите. Тази година ще има 240. Което доста така дава една предпоставка за комерциализирането и развитието на спорта и популяризирането по по-малки държави и мисля, че това ще даде един хубав така тласък, към, да, и мисля, тласък на самия кросфит и повече държави и повече хора ще започнат да се занимават сериозно със спорта поради причината, че класирането за игрите е доста по така, приема се, че е по-лесно. Но да се върнем какви са нововведенията? Да. Има ли някакви нововведения в кросфита? Предполагам, че винаги излиза нещо ново. Всяка година си се променят стандартите за упражненията според изискванията. Има един екип от хора, който мисли постоянно как да променя нещата, за да кара атлетите да се учат на нови и нови неща. Така, ако се върнем към арената, трети и пети коридор, трети и пети коридор, точно за първото място. Двамата са... Ярослав Доперчук в трети и Остап Франкин в пети. Франкин, да. Пети коридор, двамата са доста... Справят се доста добре. Всъщност и в... Ако гледаме, да, конусите... В 8-ми, в 10-ти коридор състезателите също са с доста добър резултат до момента. Да, да ги споменем. В 8-ми е Володимир Хрисченко, също украинец, и 10-ти е Дориан Фазекаш. Двамата са близо до състезателите от 3-ти и 5-ти коридор. Интересно, има още доста време до края на комплекса. Да. Доста има още. Има още 7 минути от комплекса все пак. Нека да видим какво ще се случи. 7 минути е доста време или да се провалиш, или да спечелиш. По някой път е необходимо една минута, за да се провалиш в едно такова състезание. Лично аз съм ставал свидетел на състезател, който води страшно много и в последната минута губи комплекс. Срив или... Просто не е преценил, не си е разпределил силите и
се изтощил напълно, няма възможност да продължи да работи на високо темпо и другите го застигат. Виждаме състезателите се поливат с вода, за да се охлаждат. И вече на ходом се насочват към следващите. Никой не бърза да стигне до колелото. Това е най-ужасното упражнение в комплекса. Това колело е атакува тялото по брутален начин. Изчерпва всичкия креатин фосфат в мускулатурата. И да, видяхме, че някои от тях карат без да ръце да се отпуснат като хват или като това, но по-бавно се горят калории. Така. По-комфортно е да караш колелото без ръце, поради причината, че горната ти част е малко по-отпусната и почива. Докато караш, както виждаме, колелото е с кормило и с ръкохватки, които се движат заедно с педалите. Тоест, усилието е разпределено между горната и долната част. 60 на 40, зависимост от подготвеността на състезателя, 70 на 30%. Спрямо долната част е активната, горната следва, но пък и тя помага и работи активно. И така, виждаме, че състезателите от 3, 5 и 8 гребат. Да, тук са като че ли така, поне на този етап изглеждат изравнени. Не знаем кой ще е победителя. С изключение, може би, само на първи коридор. Да, състезателите започнаха да се събират в една група и горе-долу да се движат еднакво с някакви дребни разлики, но виждаме в 10-ти коридор състезателят вече и в 5-ти състезателите вече са на толстобарите си, т.е. това са водачите в момента в серията. Да. Десети Дориан Фазекаш и 5-ти Остап Франкиев за сега с най-добри коридор, 10-ти коридор Франкив е най-напред в момента, работи върху лоуболите си, но в пети коридор също го настигат. И имаме още 4 минути от състезателния комплекс. Предполагам, състезателите ще затворят още кръг и половина за това време. Обърнете внимание разликата на колелото. В първия кръг имаше състезатели, които затвориха 15-те калории за 20 секунди. А в момента са им необходимо повече от 40 секунди до минута да направят 15-те калории на колелото. Може да видите като процентно съотношение колко ми паднала работоспособността. И оборотите са паднали страшно много. Обърнете внимание какво мъчение е това колело. И още 3 минути имат. 3 мъчителни минути. Продължителността на ивента е тежък. В повечето случаи тялото понася добре около 12 до 14, 15 минути, 13 минути подобно натоварване. След като минем след 15-та минута натоварването и натоварването продължава, тези 3 минути са страшно мъчителни за организма. Виждаме в 6-ти коридор и в... Шести, да, Йохени Кантур. Да, но в 10-ти коридор... Да, унгареца като че... Унгареца е с доста си... Да, стабилен, явно да си е разпределил доста силите, защото седна първи на тренажора и за момента е водач. Но това, което виждам от него, е, че има доста добра техника на гребане, което му позволява така да пести енергията си на гребния тренажор. Прави доста рязко изтегляне, експлозивно изтегляне на, не много бързо, на веригата. Не е много бързо, но е мощно гребането самото. За гребока му е силен.
и връща плавно напред, което му дава възможност да диша и да използва сила назад. Тя като професионален гребец му гледаш. Е, най-далеч са момчетата от перфектната техника на тренажора, но това е трудно да си перфектен навсякъде. Последна минута за състезателите. Нека видим. Че никой не се предава и битката е до края. Хубавото е, че колкото и да е тежък и продължителен комплекс, състезателите продължават да работят. В 10-ти коридор унгарецът е с доста, така, доста голяма преднина при всички останали и вече завършва своите толстобари. И ще започне усеща, че топката. Печели, да, усеща, че печели, което му дава допълнителен стимул да се вложи още малко. И започва да прави лоубол. За 30 секунди обикновено би трябвало да направи 15 лоубола. Ако е свеж, може би ще успее да ги затвори. Ще видим. Стига да ни прекъсне. За 30 секунди надали някой ще прекъсне своята серия, фото, докъдето и да е стигнал. 10 секунди и унгарецът може би ще завърши стопката. Виждам, че има още 3, 2, може би точно с сирената. Точно да, с сирената завърши четвъртия си кръг. Поздравление за него. Много добро е числено, ако наистина го е числил. Поздравление за него. Надали може да изчислиш до такава да. Точност. Но самия факт, че най-добре се разпрели силите, го изведе до победата в тази 20-та серия. Да споменем 10-ти коридор, Дориан Фазекаш. С най-добро представяне в Хит 20 при мъжете Ерхикс. Още две серии остават. Виждаме мъката на всички състезатели. Да. И следващата серия има доста представители от България. И доста млади перспективни състезатели от България. Ето ги в 21-а предпоследна серия. Деян Николай Митков в първи коридор. Еди Белхадж във втори, Стефан Стефанов в трети, Александър Барковски в четвърти, Ставри Ставрев, разбрахме, че не участва да. В пети, Андрей Варнав в шести, Димитро Михо в седми, Герасим Борисов в осми, Красимир Димитров в девети и Якуб Кобличек в десети. Може би това, което бих казал, е, че по-младите атлети преди 30 години, които са в серията, ще са малко по-подготвени за условията, които са днес. Те ли са най-така облагодетелствените в оглед на ситуацията? Ами когато си млад, не те тормози толкова много джегата. Отличен опит мога да го кажа. Преди години нямах никакъв проблем с високите температури и тренирах на слънце. Не съм имал проблеми. След като навърших 30, започнах да усещам проблеми с слънцето. И като изкарам час и половина на слънце тренировка и след това са ми необходими доста време беше необходимо за възстановяване. Значи най-зле е при мастърсите тогава? Мастърите винаги са най-така. Те са най-достойните атлети за уважение. Въпреки умората си, която е натрупана от ежедневието им, знаем, че те са хората, които имат и семейства и по-ангажирана работа. И въпреки това се борят и се справят с натоварването. Нека видим сега представянето на 21-я хит в четвъртия комплекс. Лично аз, моята прогноза е, че Николай Митков ще се справи доста добре с комплекса. Това е добре, ще можем да го следим точно пред нас в първи коридор. Да. Може би румънецът до него ще е доста добър. В трети коридор Стефан Стефанов, който беше доста добре се представи на Пловдив Тролдаун 2018. Смени клуба си на трениране тази година, отиде при Димитър Ангелов и работи доста добре вече върху силовата си подготовка. Съжаляваме за Ставри Старев, но разбрахме, че е по-важно да се подготви, да се възстанови за следващите. Да. Всички са готови, очакваме спринта сега. Нека да видим състезателите как ще се справят с първия кръг на комплекса. Okay,
Летят. Може да усетите да. С каква мощ карат колелетата атлетите. Това мисля, че е Стефан Стефанов в трети коридор. Точно така. До него е румънецът в първи коридор Николай Митков, който слезе първи от колелото. Споменах ви, 15 секунди му отне да направи 15 калории. Това е страшно високо темпо. Но румънецът работи много бързо с топката. Обърнете внимание, че топката не е никакъв проблем за никой от атлетите. Даже е лека. Николай Митков е първи на гребането в първи коридор. Той е доста висок и силен атлет, което всъщност ще е от полза за него в този комплекс. Може да използва ръста си на гребния тренажер, както и мощта си. Нека видим кой ще слезе първи от гребния тренажер. Така, най-близко до вашите екрани, най-предна позиция е Николай Митков, първи коридор. Почти всички са вече на тренажера, макар и с доста по-назад повторения. Той има много дълго загребане, обърнете внимание, и той слезе първи от тренажера. Поздравление за Николай Митков. Сега да видим как е на лоста. Няма да има проблем, никакъв проблем не са за него. 10 толсто бара. За повечето от нас 10 толсто бара са само един пълнеж в такава тренировка. Високо темпо. Дори на толсто барите спринтирал. Вижда се това нещо. Много добро изпълнение. И нека видим лоболите. Точно така. Обърнете внимание дълбочината на клека Николай Митков. Кляка е много добре. Времето на победителя до момента, на най-доброто време до момента е 1.55. Нека да видим дали Николай Митков ще успее да победи това време. Приключва, нека видим времето. 1.51, много добре. 1.51, 1.52 е най-добро постижение до момента, което до момента го извежда на първо място в ивента. Но следващите състезатели в следващия хит. Да продължи, да не кажем почти същото темпо, но добро. Ами не, добре изглежда. Добре изглежда, наистина изглежда добре. Предполагам, че сега ще спести сили в карането на колело, за да може да свали пулса си и да възстанови малко мускулатурата и да продължи да работи в следващите 17 минути и там 16 минути, които остават. А от кой клуб е Николай Митков? Николай Митков е от Crossfire София. Това е клуба, в който тренира Ставри Ставрев. Преди малко видяхме Видин Нешев, който е тренер, основен главният треньор и собственик на залата. Това е всъщност един от най-така силните клубове в страната. Доста силни атлети са, но те се... Когато имаш възможност да тренираш с толкова силни атлети едновременно, това ти дава един така допълнителен плюс да се развиваш по-добре в тренировките и да се влагаш малко повече поради причината, че тренираш с по-добри атлети. Всеки може да види разликата в темпото на въртене на колело на всички атлети. Нека видим кой ще слезе първи от колелото във втория кръг. Може би той в момента виждаме в центъра на екраните Краси Димитров. Той също е от Crossfire София. Но първи слезе 10-ти коридор. Да, Якоб Кобличек. Якоб Кобличек. Нека видим доста така... Той беше втори в спринта, така че поналакса. Да. Доста добре. Виждаме Николай Митков в първи коридор вече обръща топката. Първи и десети са до момента водачи, но още е прекалено рано да се говори. Минали са 2-3 минути и 40 секунди от ивента. Изпусна топката, хлъзна му се. В 8-ми коридор всъщност Герасим Борисов. Да. Се справя добре. Не, това не е 8-ми, това е 7-ми коридор. Седми коридор. Седми е Димитро Михо. Димитро Михо. Той вече е на гребането си, както и Николай Митков и 10-ти коридор чеха. Значи уточняваме първи, седми и десети за сега е през лата тройка. Първи, седми и десети са до момента водачите в комплекса. Нека видим кой от тях ще продължи с високо темпо и кой ще стиска 18 минути. В центъра на нашите край Николай Митков на гребането, което има така доста дълго загребване, но мощно, плавно, но мощно загребване, което му дава възможност на загребване да прави по калория. И остават му 4 калории вече на него.
Надявам се и музиката на AC/DC TNT да ги вдъхновява по някакъв начин, макар че едва ли ме до музика. Повечето суши не чуваме музиката, когато влезем вътре на арената. Особено при такива по-интензивни комплекси, по-продължителни, музиката не се чува. В ивенти, които има, както беше... Предполагам, има някаква роля, поне малка. Ай, разбира се, музиката винаги дава настроение. Едно е да слушаш. Да, едно е да слушаш. Буса. Тишина или някаква бавна музика, друго е да слушаш подобна музика. Много добре. Но да не се разчита на музиката, да казваш на собствените си. Не, ако състезателите разчитат на музиката, загубени са. Виждаме Николай Митков отново върху толстото барите си. Тук разби серията си. Може би така ще е по-добре. Ай, публиката като че ли повече така снима, отколкото да ги подкрепя, но започна да се увеличава тук. Да, ми надявам се за финалите да се съберат малко повече хора и да се създаде малко по-така... По-прохладно ще е, да. По-приятна обстановка за състезаване. Стефан Стефанов на екраните в момента се минава към лобовете си. Доста силен, силен физически атлет. И влизи, виждаме в 10-ти коридор. Да. Чеха е с най-добър резултат до момента. Води в... Якоб Кобличек. Докато останалите състезатели още работят върху лобовете си. По изравниката тук с топката. Съвсем нормално. Следващите 5 минути ще се горе-долу равни. И последните 2-3 минути ще има разкъсване в групата. Най-силните ще се да, Стефан Стенов и Николай Митков се връщат. Начало. Но виждаме, че и в седми коридор състезателя е доста силен. И той кара колело вече. Да, Димитро Михов, споменахме го. Той вече работи върху третия си кръг. Още не са преполовили серията. Далече са от половината на... Дори ни поглеждат към таймера, явно се, че още са... Доста далече са. Значи, повечето състезатели тук са насочили да влизане с идеята да влязат в петия кръг. Без значение дали ще стигнат до някакъв... Дали ще успеят да го затворят. Идеята. Най-силният резултат до момента са 4 затворени кръга от миналия хит. Така че очакваме да видим... Якоб Чоговличек в момента е водач, но в седми коридор Михо също е с така потенциал да го достигне. Кобличек вече започва да гребе, до момента е водач. Гребането не е от най-леките категория при него. Моля? Не му е от най-мощните елементи на Кобличек. Само така изглежда. Аз заблуждава, казваш на пръв поглед. Не може да прецениш от страничен изглед кой е състезател как гребе. Някои състезатели гребат с по-голямо темпо и по-нисък с по-малка мощ, т.е. ватовете, с които гребат са по-малки. Други гребат на по-бавно темпо, но с много мощни загребвания. Това е всичко индивидуално за състезателите. Стефан Стефанов се справя добре с топката, както виждаме. Взимава 2-3 глътки въздух преди да продължи напред. И вече на гребането си. Николай Митков от първи коридор също отива към гребането. Позабави малко ритъма си. Съвсем нормално. Както казахме по-рано, до сега нито не е имал победител в първата и в крайната фаза на комплекса. В 10-ти коридор фази. Якоб. Да, Кобличек. Кобличек е да... с доста добра преднина, но всъщност в 7-ти коридор Михо му настига. И работи доста по-бързо на толсто барите от него. Както виждаме, на 3-4 повторения разлика, което не е нищо особено до момента. Първо ще видим кой ще се открои. Но да, определено между тях двамата ще се разпредели първото място в комплекса. Ако Кобличек успее да спечели комплекса, това ще му даде една... Говорим за крайното класиране, не само за хита. Това ще му даде една наказателна точка в крайната фаза и две наказателни точки в първата, понеже финишира втори в първата част на комплекса. Връща се на колелото вече. Интересен състезател. Може би ще успее да си класира за финала, не съм сигурен.
виждам Степан Степанов в трети коридор добре се справя с... Толсто барите вече работи точно така. Той до момента се движи трети в комплекса, което е така похвално за състезателя. Виждаме, че обаче Кобличек оглежда така обстановката. Кобличек върти доста спокойно колелото и определено не му уверен, тижи. Уверен, определено не му тижи. И оборотите, с които върти, не са ниски никак. Има ли значение в кой коридор си? Не, абсолютно никакво значение няма в кой коридор си. Това за силните състезатели не е никакво значение няма. Останах впечатлението, че като си първи или десети, може да наблюдаваш всички така, докато ако си по средата, малко трудно се обръщаш наляво и надясно. Ако... Да, ако ти е... Както каза и Димитър Ангелов, който е хитър, го прави. Без да се разсеява. Който е хитър, го прави точно така. Но най-добрият начин да се огледаш е докато си на колелото, защото там нямаш проблеми. И освен и в придвижването между упражненията. На гребнята на жил също имаш възможност да се огледаш как се движат си състезатели. Другите позиции малко трудно. Другите позиции малко трудно. Но лоубол особено при положение, че трябва да се целиш в мишена, която трябва да наблюдаваш, за да я оцелиш добре. Не, пак е малко облегчено в кросфит. Аз си представях, ако трябваше в кож да се вкара тази топка, да е доста сложно. Не е чак толкова прецизно. Не е важно чак такава точността. Идеята е да се тестват физическите. Все пак, за разлика от оранжа от топка, тази е 9 кг. Точно така, топката е 9 кг. А уточнихме ли колко е другата мъртвата? Там е 50 кг. Е, това вече не си е сериозно. 50 кг. При дамите е 30, не е така? При дамите е 30, точно така. И те се справят доста добре с топката. Виждаме, че и в седми коридор. Да, Димитри Михо е вече на обръщането на топката. Може би в 10-ти не нямаме кадър върху него. Точно така в 10-ти. Наближава го, искам да кажеш. Вече гребест е стабилно. Не, Кобличек и очевидно е по-подготен. Макар, че Михо сяда на тренажера. Не е голяма разликата между тях. Това, което ми прави впечатление е, че Михо настига Кобличек. Да, двамата като че ли се пооткъснали от останалите. Когато минат на лоста на толстобарите, Михо започва да го настига, но Кобличек на колелото има преимущество пред него и там печели доста време. И тук поне първите 4 коридора са да започват нови рундове, докато Степанов на екраните вече преминава към обръщането на топката си в четвъртия кръг, доколкото виждам. Не, трети кръг, извинете. Или някой от... Точно така във. Всички са в трети още. Да, точно така. Но виждаме, че Кобличек завършва своите толстобари и започва да прави лоубол шотс. Правим впечатление, че е изключително спокоен, никакво притеснение не показва, че контролира ситуацията. А, то няма време да си притесняваш за този комплекс. Никой от тях не е притеснен на този етап. Но и да си притеснен, това не мисля, че ще помогне, ако бързаш в толкова продължителен комплекс. В някои от спортовете е по-добре да си втори до последно, както примерно колезенето на писта се дебна ти да атакуваш. В дългите разстояния е по-добрият вариант е да се пазиш от вятъра, но тук не е така. Тук има и доста така психологическо надмощие над всички състезатели, това, че водиш. Да, както се казва, хубаво, натрупай си ти хубава предината. Натрупай си предината, нека другите се борят да те стигнат. Определено Кобличек се отличи. Според мен битката ще е за третата позиция. Битката ще е за третата позиция между Стефан Стефанов и Николай Митков, това, което мога да прогнозирам. Така, втори коридор, да, тук Еди Вълхач също е така... Да. А не, Стефанов излезе. Не, заедно с втори коридор. И четвърти. Интересно, втори коридор румънеца вече изпревари Николай Митков. И четвърти коридор вече се върна на лоста. Поздравление! За съжаление, Николай Митков малко по-изостана от цялата група. Доста усилие вложил в първата част на комплекса, което в момента му играе. Но пък Степанов е перфектен тук на лоста. Точно така. Виждаме плавната и методична работа на Стефан Стефанов, който вече се движи четвърти в комплекса. А във втори коридор виждате точно Еди Вълхач започна първи и доста така... доста точен с лоуболите. Той е трети за сега. Да, точно така. В момента той излезе на трета позиция.
А виждаме, че в седми коридор Мухо вече е върху своя четвърти кръг и кара колелото, както и в десети коридор Ковличек. Ето Еди Белхач, той започва поредния рунд. Герасим Борисов ни демонстрират камерите в третия си рунд на гребенето. Минути точно за още една серия, евентуално за един рунд. Да, за 3 минути спокойно затварят още един кръг, което е така похвално за състезателите. Както казахме, борбата ще е за влизане в пети рунд. И в 10-и и 7-и коридор съответно Ковличек и Мухо. Пак рамо за рамо. В гребането. Всъщност 7-и коридор сега сядам на тренажора Мухо. А виждаме, че има още състезатели, които не са завършили 3-ия си рунд. А това е Краси Димитрова в 9-ти рунд, който току-що завърши и се връща на колелото. Две минути не става до края на комплекса и това, което мога да прогнозираме, че както виждаме, ще завърши без проблеми четвъртия рунд и ще започне времето му ще тече, докато кара колелото. Страхотна техника. Отпуснат, не се натяга излишно, диша спокойно. Така не впечатлява се с някаква така атрактивна фигура, но пък... Както казахме, тук не е важно да си скала от мускули, за да печелиш. Както си е доста силен атлет, видимо, има добра развита мускулатура. Тези аплодисменти, които чувате за Николай Митков. Точно който... така, той има доста така голяма подкрепа от залата. Еми раздава се. Да. Разбира се. Дава всичко от себе си, пък. Както и останалите момчета. Стефан Стефанов вече на четвъртия си рунд и обръща топката в трети коридор, но виждаме, че Ковличек и Мухо са на финала на своя четвърти рунд. Мухо завърши с толсто барите си и започва да прави лоболи в седми коридор, а Ковличек се връща към колелото след малко. И всъщност вече е на колелото. Краси Димитров до него в началото на своя четвърти рунд. Поздравление за него. На вашите край Стефан Стефанов. Да. Гребенето на четвърти си рунд. Виждаме, че вече е изостанал с състезателите в трети и пети коридор. Всъщност втори и четвърти коридор. Румънеца и четвърти коридор е състезателя от... Да, Александър Барковски, предполагам, че и може той... Може би украинец. Да. Не познавам атлета, не мога да го коментирам. Най-вероятно, да. Да. Виждаме, че Ковличек е завършил колелото и ще успее да прави обръщане на топ. 3 секунди до края на ивента. Поздрави, да. О, доста се усилия хвърля и той е доста голем. Целта е изпълнена. Но пък и за момента е водач и то с така доста голяма предина пред останалите момчета завърши. Виждаме, че и в седми коридор Мухо е... Ето Стефан Стефанов на екрана. Да, победител в тази предпоследна 21-а серия Якоб Ковличек. Ковличек на втора позиция Мухо, на трета позиция е румънец в втори коридор. Да, Еди Белхач. За съжаление, нашите представители не можаха да вляват тройката, но... Поздравяваме момчетата, въпреки това не са далечи от най-добрите.